Ще видите видео за 7 европейски столици. Ще се запознаете с 6 забележителности за всяка от тях. Това е първата държава, с която започваме – България. Столицата на България е София. Ето ги 6 от най-известните забележителности в България. И следващата страна, която ще разгледаме, е Сърбия. Столицата на Сърбия е Белград. Това са 6 от най-забележителните места в Сърбия. Следващата държава, която ще представим, е Гърция. Столицата на Гърция е Атина. Сега ще разгледаме 6 от най-известните забележителности в Гърция. Следващата страна в нашето пътешествие е Франция. Столицата на Франция е Париж. Сега ще видим 6 от най-забележителните места във Франция. Следващата държава от нашето пътешествие е Испания. Столицата на Испания е Мадрид. Нека разгледаме 6 от най-забележителните места в Испания. Продължаваме нашето пътешествие с Германия. Столицата на Германия е Берлин. Германия е дом на множество забележителности. Ето 6 от тях. Завършваме нашето пътешествие с Австрия. Столицата на Австрия е Виена. Австрия впечатлява с архитектура, природа и история. Ето 6 от нейните най-емблематични забележителности. Нашето пътуване и 7 невероятни европейски държави приключва тук. Надяваме се, че ви беше интересно и вдъхновяващо.